topa. Oh, tell me, father, who are those four men? Когато земята беше млада, от долния свят дойде един вампир и се настани в Славейков на 28-ми блок. Той беше изрод и кофти вампир, плашеше хората и баща му беше от Марс. Имаше си приятелка, но тя не го обичаше. Имаше си приятели, но и те не го обичаха. Имаше си майка и баща, но и те не го обичаха. Само Валю изрода го понасяше, ама и той беше изрод. Да, тъжно беше. Той беше най-отвратителният вампир на всички земни кълбета. Но това не е въпрос на нашата песен. Винаги когато те видя вампир, чувствам се мръз, някакъв асас лай. Oh.
Tell me, father, who are those four horsemen? Yeah!